Здравейте на всички, аз съм Рейвън Кул и добре дошли в едно ново видео от епизодите Тарантулите отблизо, в което днес ще направя нещо информативно. Ще ви спомена една информация, която е важна, ако се отглеждате европейска тарантула или ликоса тарантула, и какви важни неща трябва да знаете, ако се случи точно едно определено нещо, което мен ме изненада, но можеше да бъде почти фатално за паяка. Между другото, ако забелязвате, паяка е доста отслабнал и сега ще ви обясня точно какво се случи и защо е в такова окаяно състояние. Но мисля, че ще се възстанови, защото е доста по-добре от това, което беше точно преди няколко часа. Сега, значи има една важна подробност, че по принцип, нали, знаете, че тези тарантули се отглеждат в пръс, защото те изкопават дупка, в която след това като цяло живеят, хранят се оттам и евентуално могат също да се сменят външния скелет или така наречената хитинова увивка, когато линеят, което се случва един път годишно, когато вече станат възрастни екземпляри. Това обаче, което е интересно, е, че по време на линеене те обикновено затварят дупката. Това е, за да не ги притесняват хищници и да няма шанс нещо да се прецака и те да умрат. И като цяло причината е да не ги безпокои нищо. Също го правят това нещо, ако имат яйца, които трябва да снасят. Ето това там е едно от яйцата, които моята тарантула снесе. За съжаление не е оплодено. Завръщам се отново, извинявам, че този първия запис за момент спря, но просто мястото се изчерпа и трябваше да освободя малко място. Та да се върнем за това, което точно обяснявах. Значи, както ви казах, това е яйце, което е неоплодено, затова нищо не се е излюпило от него, но по принцип две са причините, поради които тарантулата затваря дупката. Едната може да е поради сменяне на хитиновия скелет с нов, което трябва да се случи и тя да не бъде безпокоена, вследствие на което тя затваря дупката, или другата причина може да е, че просто снасят яйце. Сега, това, което обаче ще ви обясня сега е, че ако сменя хитинов скелет, тя трябва горе-долу в рамките на 3 дни да приключи. Защото по принцип сменянето на скелета, даже в повечето случаи, рядко отнема повече от, да кажем, 1-2 часа в деня, в който това се случва. Тоест, даже би трябвало да приключи на първия ден, но айде да речем, в най-лошия случай може да продължи в рамките на 3 дни. Тоест, 3 дни дупката да не бъде отворена и да бъде затворена. А ако снася яйце, в максимум на една седмица тя трябва да е приключила. Тоест, да го е уловила в паежна, след което отново да излезе и да си го носи на коремчето отзад. Ако този период продължи повече от една седмица, е време да се безпокоите. С вашата тарантула се случва нещо, което никой не може да обясни. Не е точно ясна причината какво точно се случва, но определено има някаква нередност, за да продължават нещата толкова дълго. Съветвам ви, ако това се случи, да отворите дупката по някакъв начин, много внимателно, и да извадите тарантулата, след което да я нахраните и да я напоите. Защото в моя случай, както виждате, тя е изключително слаба. Тя продължи изключително дълго време да стои затворена и аз си мислех, че или линее, или снася яйце. В деня, в който най-накрая тя отвори дупката, беше изключително слаба. И като ви казвам слаба, имам предвид толкова слаба, че тя направо не можеше да излезе оттам. И наистина беше повод за притеснение. Извадих я. След това слагах в една капачка малко захар, малко вода, разтворих захарта в водата и полека-лека й дадох да пие. И мога да ви кажа даже, че тя не започна веднага да пие, а трябваше да й помагам да пие с малко тоалетна хартия, която я смачках, изострих я малко, да напомня малко като четка за боички, след което я потопих в водата и полекичка й подадох до устния апарат и тя полека-лека си хапна и смятам, че се пина достатъчно, за да се оправи, но беше изключително труден и сложен процес. Това, което искам да ви кажа, е изключително много да внимавате, защото могат нещата много лесно да се прецакат и то само от съвсем лека доза невнимание.
И да, това видео е информативно. Съжалявам, че не е точно по вашите изисквания. Тези видеа, които снимам, нали, вие предпочитате примерно да са някакви факти за животните или нещо подобно. Но аз просто исках да спомена, че ако тарантулата затвори дупката си, да, това не е повод за притеснение, но ако всичко приключи в рамките на седмица, т.е. след седмица най-късно да я изрови и да излезе оттам. Ако нещата продължат повече от една седмица, да, има повод да се притеснявате. И като цяло, да, това ще е от това видео. Надявам се да ви се е сторило полезно. Аз ще продължавам да се опитвам да спася тази тарантула. Не знам дали ще успея. Може да снимам даже видеа, в които евентуално вече ще се чувства по-добре. И така, само да ви спомена, че коремчето беше толкова слабо, толкова мъничко беше останало, че направо се беше сбръчкало. Сега е малко по-добре и както виждате е започнало да си възвръща първоначалната форма, но беше изключително зле, а тарантулата беше в изключително окаяно състояние. Така че да, правя това информативно видео да знаете, за да може при вас да не се прецакат нещата по този начин. И това ще бъде всичко от това видео. Ако ви е харесало и ви е харесала информацията, която съм споделил, не забравяйте да се абонирате за мен, да оставите по един лайк, да споделите видеото по социалните мрежи и като цяло да ме съветвате как да продължавам с други видеа на животни и дали да ги продължавам. Това беше всичко от мен, Рейвън Кул. Ще се видим скоро пак някой ден и довиждане.